Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да споделя накратко мисли във връзка с настъпващият, приближаващият празник на Възнесение. Вярата ни се основава на едно наистина необикновено свидетелство за възкресението на Господ Исус Христос, жив след страданията си. Ние сме приели и от четирите евангелски повествования на Матей, Марко, Лука и Йоан много подробни доказателства за възкресението на Господ Исус. А само в евангелията на Марко и Лука се споменава за Неговото възнесение. Но и това е достатъчно. Лука ни предава достоверни подробности на това събитие. И като каза това, докато го гледаха, той се възнесе и облак го прие от погледа. Исус влиза в облак. Едва ли това е обикновен облак? Исус Христос, Божия Син, придобил възкресена човешка природа, извършва пред очите на своите ученици върховният, заключителният акт на своята мисия. Отделя се видимо от тях, за да се яви пред Бога като техен неоспорим ходатай. За да се яви пред Бога като наш верен и достоен защитник. За нас обаче е достатъчно да си припомним, че с това се изпълнява Божието Слово. И като ни се възкреси, сложи ни да седнем заедно с Него в небесни места, в Христос Исус. Вярваме ли в това? Виждаме ли себе си в това положение като възможен реален начин да съществуваме? Виждаме ли себе си в перспективата на Божието царство? Защото Господ Исус именно в този период между възкресение и своето възнесение, като им се явяваше в продължение на 40 дни, говореше за Божието царство. Това ни казва Лука. Знаем, че и преди да бъде предаден, в фокуса на проповедите и поученията на Исус стоеше Божието царство. Той заявява, че царството идва със сила и е сред Неговия народ. Господ Исус слага началото на Божието царство. Той вече е възцарен на небесата. Сегашната позиция на Исус като цар на космоса е невидима. И светът е в неведение за това. Вярва или не вярва. Същевременно Господ говори категорично за едно бъдеще, много по-славно. За проявлението на Божието царство, видимо за всяко творение, когато както светкавицата, когато блесне от единия край на небето и свети до другия край, така ще бъде и човешкият син в своята слава, в своя ден. С появата на сегашната пандемия с коронавирус, много хора отново си зададоха въпроса, дали това не е знак за края на света. Това, което със сигурност може да кажем, че краят на света е много по-близо от когато и да е било до сега. Но по-важното обаче е да бъдем готови да станем участници на Божието царство. Новият завет казва, че Божието царство е едновременно настояще и бъдеще. За него се говори с вече установено и за все още не дошло в пълна сила. И двете положения трябва да бъдат възприети
от християните. Ние служим на цар, който вече е възцарен и все още очакваме победоносното му завръщане в слава, когато всяко коляно ще се поклони пред него. Скъпи братя и сестри, Господ Исус е възкръснал и възнесен в слава. Той е началникът и глава на църквата. Нека разсъждаваме за величието на Неговата личност, като наш представител в небесните места. Нека оправдаем с мисли и дела вложеният от Него дух в нас, с който трябва да представляваме църквата и да подготвим установяването на Божието царство. Нека живеем и работим за една църква, която има реална перспектива за Божието царство с практични действия. Готови да посрещнем този, за когото апостолите, църквата и ангелите свидетелстват, че ще дойде така, както са го видяли до отиване на небето. Амин.